Здравейте, Лифуел дами! Днес ще направя кратка тренировка за крака и седалище, като в нея няма да използвам оборудване, ще бъде със собствено тегло. Тя е за дните, в които нямате време да правите пълни тренировки, а искате да направите нещо за тялото си. Така че пригответе се за наистина кратка тренировка, която обаче, ако искате да усложните, може да повторите в три кръга. Така че имате винаги вариант. Също има варианти да използвате тежести. В случая аз няма да използвам тежести, ще направя тренировката със собствено тегло. Така че и в двата случая ще бъде добро натоварване. Никога не пропускайте разгрявката преди тренировка. Това е изключително важен момент и наистина от него зависи да запазите мускулите си здрави, стави сухожилия също, така че ще започна с разгрявка. Първо горна част, която много малко ще разгрея кръгове в другата посока. Разгрявката наистина ще бъде съвсем кратичка. Ще наблегнем повече на долната част на тялото, тъй като ще работим основно за крака и седалище. Ножички с ръцете горе и долу. Протягайте хубаво ръцете нагоре. Правете интензивни ножички. Сега ножички пред гърдите. Обтягайте добре в страни ръцете. Дръжте ги в една равнина, като се опитвайте да не ги отпускате надолу. Дръжте ги стегнати и разтягайте мускулите на гърдите. Разгряваме лактите. Разгрявам ги в другата посока. И сега ще отделя малко по-голямо внимание на корема, на кръста, талията. Сега огъвам и изпъвам гърба и кръгове от талията. Малко по-голямо внимание, тъй като средната част на тялото е стабилизираща за по време на всяка една тренировка, така че сме в безопасност, когато сме разгрели много добре средната си част на тялото. Не допускайте да тренирате без разгрявка. Това може да се окаже доста травмиращо, тъй като повечето контузии се случват заради недобра разгрявка. Наклончета в страни. Винаги казвам на моите клиенти, разгрявайте, независимо от това, че не разполагате с много време. Винаги е добре да сте разгрели. Сменям посоката в другата посока. Сега ръцете горе и долу. Страни наклони. Обтягаме задната страна на бедрата. Сега отворете краката малко повече и натискаме в двете посоки. При това разгряване дръжте кръста и гърба прави. Не допускайте да се изгървате и да нарушавате биомеханичната позиция на тялото си. Нека колената ви останат над ходилата. И протягам страни. Хубаво натиснете тук. Идеята е да разтегнем. Сложете ръката на пода. Изпъвайте коляно и връщайте долу. Изпъвайте и връщайте. Три. Следно минавам в другата посока. Разтягам. Разтягайте заедно с мен. Разтегнете хубаво. Сложете ръката на пода. Вдигайте горе и долу. И сега
Дам в центъра и разтягам краката в двете посоки. Съберете краката един към друг. Бавничко прешлен по прешлен, изправете нагоре. Изгъвайте назад колената. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Сега с леко приклякане надолу. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Колена нагоре едно по едно. Качвам на въженце. Ритничета напред. И скокове на място въженце. Започвам с основните упражнения. Ще направя упражненията в кръг, който може да повторите 2 или 3 пъти, според вашето време, според начина по който се натоварихте и според това как усещате самите упражнения. Като тази тренировка ще направя упражнения за всички зони, за вътрешна част, външна, задна част на бедра, седалище задължително. Така че няма да пропуснем никоя зона на долната част на тялото. Надявам се да сте подготвени. Започвам с класически клек. Ще се обърна така, че да виждате движението ми изцяло. Краката са на ширината на таза, пръстите са най-дея отворени навън. Изтеглям таза назад. Хубаво изтеглям таза назад, все едно искам да докосна с него нещо зад мен. Колената остават над ходилата ми, обърнете внимание. Обърнете внимание, кръста и гърба остават прави. И не събирам колената навътре едно към друго. 10 клека. Следвайте моето темпо. Задържам долу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Последно. Така наречената китайска почивка. Продължавам с странични напади, при които опорният крак е стабилен и изправен. Крачката е встрани, крака, който крачи встрани, не се обръща с ходилото встрани, а гледа право напред. Изнасям цялата тежест на тялото върху свития крак, като коляното остава над пръстите на краката. Изтеглям таза хубаво назад, след малко ще се обърна, така че да видите кръста и гърба ми. Изтеглям таза назад и връщам. Не забравяйте статичния крак да остане изпънат. Абсолютно изпънат статичен крак. Цялата тежест е върху петичката на крака, който тръгва и който сгъвате. Дишайте и издишайте на всяко движение. И задържам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И връщам в центъра. Същите движения в другата посока. Започвам. 1, 2, 3, 4. Не забравяйте кръста и гърба да останат прави. Не забравяйте коляното да остане над ходилото ви. Не забравяйте, обръщам се страни, за да виждам как изпълнявам упражнението. Изтегляйте таза назад. Пренесете тежестта върху петичката на този крак. Още една бройка. И сега
сега задържаме тук. Цялата тежест е върху петата ми. Последен път. Продължавам с широк лек, който се нарича сумо или балетен, при който краката са доста по-широко от ширината на таза. Пръстите са отворени навън и колената ви ги следват. Отваряте така колената, че те да вървят винаги над пръстите на краката. Работим за вътрешната част на бедрата. Слизаме долу. Долу и горе. Следвайте моето темпо. Две. Три. Четири. Внимавайте да не накланяте тялото си много надолу. Вижте докъде и начина, по който стои торса ми. Торса тръгва нагоре, а не таза нагоре. Задръжте долу. Две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет. Охо! Как се ви краката? Отпуснете. Това беше трето упражнение. Продължавам с махове назад. Като тук крака, който тук може да използвате опора, ако не се чувствате достатъчно стабилни. Крака, който маха назад, е леко свит. С свит крак правите мах назад. Натоварваме мускулите на седалището. Осем, девет и задръжте. Две, три, стягайте. 5, 6, 7, 8, 9. Последно. Ако нямате добър баланс, не се колебайте да използвате мебел до вас, стол или с каквото разполагате наоколо. С другия крак, леко свит крака, не е изпънато коляното и ритъм назад. Задръжте. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Последно. Продължавам с добро утро, което ми е много любимо упражнение. Тук краката са на едно юмруче разстояние. Колената са една идея свити, т.е. не си изпъвайте колената до края, а много леко ги отпуснете, като тук не сме в клек и не клякаме по време на упражнението. Сложете ръцете кръстосани пред вас. Изтеглете таза назад. Хубаво изтеглете. Обърнете внимание, колената ми не са, не клякам. Просто си изтеглям таза назад. Кръста и гърба са ми прави и изправям горе. 10 пъти така. Изтегляйте таза хубаво назад. Трябва да усещате напрежение в задната част на бедрата и в седалището. Наклон. И задържам долу. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет. Последно. Бяхте чудесни. Тази тренировка може да повторите упражненията още два пъти, за да направите три кръга от нея. Така че да имате достатъчно натоварване. Може да използвате тежест, ако смятате, че бихте могли да се натоварите по-добре. Тренировката беше комбинирана тренировка с упражнения за краката, заедно с изометрия,
което допълнително увеличава натоварването. Така че надявам се да сте извлекли всички ползи от тази тренировка, да се чувствате комфортно. Направете дните, в които нямате време за по-голяма тренировка, за пълна тренировка за цяло тяло. Може да направите един кръг, може да направите два или три кръга, според вашето време и според това как се чувствате. Задължително ми дайте обратна връзка, отзиви, как се чувствате. И ви желая успех в тренировката и до скоро!